Здравейте! Пореден опит да стартирам влог, който да е нещо като седмичен. Казвам пореден, защото в последните 2 седмици се опитвам, започвам да снимам някакви неща, но изведнъж просто изключвам, просто още нямам навика. И реално, когато правя нещо интересно, не снимам абсолютно нищо. И така, тази седмица си казах, че наистина вече трябва да се стегна и да снимам. В момента е сряда, реално, но следващите дни всеки ден имам нещо сравнително интересно за правене, като реших да не започвам в понеделник този влог, понеже уикенда пътувахме и реално се прибрахме в понеделник вечерта. Вчера сутринта върших малко работа и след обед излезнах по задачки, ходих до Paradise, където купих разни интересни неща. В момента новата ми мания с Синсей и Пепко. От една страна за бебешки дрехи, от друга за неща за дома. Всъщност едно от основните неща, с които съм се захванала в момента и по-конкретно днес, е именно чистене и подреждане на дома. По принцип, последните седмици е нещо, което съм приоритизирала, но не е достатъчно, в смисъл, че се така леко отлагаха и правих много дребни неща, но времето си напредва, на мен наистина започва да ми е малко по-трудно да съм гъвкава и затова реших, че няма на къде повече да отлагам и така трябва да си направя основните почиствания, за които съм планирала, като и другото, което е другата седмица планираме да загубим вече мебелите за бебето и реално това ще доведе за себе си леки размествания в къщи, които ще сами по себе си ще се бъдат съпътствани с още чистене, тъй като ще се вдигне прахоляк, като се преместят мебелите отзад, съм сигурна и под тях, че ще е пълна с мръсотия и да. Така че днес отчасти непланирано, но съм много доволна. Свърших нещо, което отлагам от месеци, колкото и да ме е срам да го призная. И това е да измия прозорците. Измити са, чисти са вече. Много съм доволна. Другото, което сега ще направя е имаме така доста документи, хвърчащи листа и някакви неща, които нямат точно място. И за тази цел купих от Синсей ето тези кутии. Даже имат дръжки. Ето така. Имат си капак, в които мисля да организирам всички тези неща и да ги сложа. Имаме такава масичка пред дивана, която отдолу пък има празно пространство. Това е другото, което съм се захранила сега да направя. След това ще трябва да измия цялата къща с прахосмокачка и парцал, тъй като от една страна сега тигам наистина много прахоляк и стана още по-мръсно, от друга уикенда реално бяхме на морето и не знам как донесохме някакъв пясък. Та задължително трябва да изчистя и това. И отделно ме чака малко работа, която трябва днес да свърша. Та гледам да съм продуктивна. Но днес няма какво повече да снимам, защото евентуално да ви снимам нещо свързано с подреждането и чистенето, но утре може би ще е по-интересно. Надявам се тези дни да стигнем и до количката, тъй като и това е нещо, което отлагам вече седмици наред. Имам 3-4 фаворита, но разглеждайки само онлайн. Аз много държа първо да я видя на живо, да я усетя, да кажа да, това е количката. Така че вече съм си обещала, че тази седмица и това ще бъде свършено и приключено. Така, постепенно нещата се случват и вече напредваме и в следващите 3-4 седмици искам да сме приключили с абсолютно всичко и едва не да се чудя какво да правя. Тъй като не искам да оставяме за баш последния момент. Нищо не се знае, когато точно бебето ще реши да се появи. Неизбежно влоговете, които ще снимам и сега, и в бъдеще, предполагам, неизбежно наистина ще се въртят около майчинство и бебета, но в момента това е живота ми. Все пак ще се старая да показвам и други интересни неща.
И така. Добро утро от четвъртък сутрин. В момента е 9 без 20 и излезнах така сравнително рано, тъй като отивам към моята баба, понеже, както споменах, мисля, че споменах, уикенда ние пътувахме и се прибрахме в понеделник вечерта. Тази седмица бях видяла, че в Лида има две неща, които много искам, като техника, и имах така опасения да не свършат, тъй като знаех, че особено едното нещо е много търсено от всички, а именно машинка за млякото, т.е. прави пяна на млякото за кафе. Та помолих моята баба да ги вземе в понеделник, за да съм спокойна, че все пак ще се здобия с тях. Затова сега отивам при нея да ги взема, да я видя. Преди това ще мина през един магазин да взема за нея нещо. След това ще видим точно как ще ми се развие деня, тъй като имам 2-3 неща, които бих искала да свърша, но трябва реално да избера едно от тях. Едното е именно да видя за количка, тъй като вчера така и не стигнахме, но това може би ще остане за утре, тъй като по план за тази седмица си беше нещо за в петък. Другото, което е, в момента съм с една кола, която не е тази, която карам обикновено, и тези дни трябва да я върна и искам да я изчистя перфектно преди да я върна, тъй като има нужда, и това може да го свърша днес. И в 3 часа имам работна среща, която е онлайн, но все пак, така че да, ще видим как ще се развие деня лека по лека. Няколко часа по-късно се включвам от вкъщи. Свърших си основните неща, които планирах. Даже разбрах, че днес, 25 юли, е лято на Света Ана. Според църквата, днес е ден, в който бременните не трябва да вършат никаква домакинска работа. Хубаво да отидат на църква. И като цяло Ана се води за кривница на бременните. Понеже ние така се стараем да спазваме горе-долу тези неща, които църквата казва като традиции. Днес няма да върша почти нищо от дома. Много съм доволна, че вчера съм се захванала да изчистя толкова много, за да ми е днес тогава по-спокойно. Ще свършвам малко работа на лаптопа и така, и ще видя какво друго евентуално мога да свърша. Може да поръчам още някакви неща за бебето. И така, преди маничко обядвах и сега ще пробвам машинката за мляко, която взехме от Lidl. Така че сега ще ви я покажа. Много съм доволна, че тези дни времето е по-прохладно. Прохладно, вече става доста топло, но няма нищо общо с жегите, които бяха предните 2 седмици. И съответно ще е окей да пия топло капучино, защото честно казвам, иначе не мисля, че мога в момента да пия подобна напитка, ако навън е 40 градуса. Но днес сутринта даже беше леко студено. Та е перфектният ден да направим едно капучино вкъщи. Ето я машинката. Сега съм си приготвила да си напусна едно еспресо. Тази чашка я взех преди 2 дни от Сенсей за 2 лева. И е просто супер попадение, много съм доволна. Така че и нея сега я се втосвам да видим крайния резултат. Значи пяната е брутална. Стана супер бързо и е супер тиха машинката. Много съм впечатлена и доволна. Да пробваме. Цялото това бялото, което виждате, е пяна. Представете ли си? Супер е! Най-накрая отивам да гледам бебешки колички, след като вече над месец отлагаме. Реших, че ще отида сама и вече когато имам така конкретни фаворити, може да взема мъжа ми и той да каже какво мисли. Но отчасти си мисля, че това си е женска работа. Така че отивам да гледам. Първо ще мина през Комсет, тъй като там съм харесала една. Веднъж като отидох да купя разни други неща и ми я презентираха. Искам първо да видя нея. След това ще отида до Виза Виталис, тъй като там е другият ми фаворит и вече най-големият ми фаворит за момента, това, което съм гледала онлайн.
е в магазин Мое слънчице, нещо такова се казва. Този магазин е чак в Люлин, което на мен не ми е много близо. И затова лека по лека, един по един магазините ги почвам и ще видим. Точно като излизах от къщи, много ми се дояде сладолед. Аз не съм от тези супер крайни бременни, които си забраняват разни храни. Гледам всичко да е умерено. И що ми се яде, си го взимам. Та сега ще си хапна сладоледа и продължавам към следващия магазин. Така, обиколих и трите магазина, които си бях казала и съм много доволна, защото наистина от последния, за който имах и най-големи очаквания, т.е. количките, които си бях харесала най-много онлайн, бяха от него, именно от Мое бебе слънчице. И наистина мисля, че си избрах количката. Много съм доволна. Категорично там обслужването и беше най-добро. Отделиха ми супер много време да ми обяснят различните колички, защо са добре, защо не, какво трябва да гледам в количките. За сравнение в Комсейт имаше една служителка, която също така беше доста отзивчива и ми обясни. Пък във Виз Виталис бих казала, че беше доста зле обслужването. Общо взето никакво внимание не ми обърнаха. Като помолих да пробвам някоя количка, ми я даваха, но нищо не ми обясняваха, нищо не ми казваха, никаква презентация нямаше, никакъв съвет, насоки. И там модел, който си бях харесала, беше на фирмата Веничи, не знам как се казва, точно ще го изпиша. И на снимки изглеждаше много добре, не беше ефтина, а пък като я видях на място и така и раздвижих седалката нагоре-надолу, не ми се стори качествена, честно казано, и станах разочарована. Докато тези, които съм си харесала в Мое бебе слънчице, даже ми надминаха очакванията от снимките и видеята, които бях гледала за тях. И са изключително красиви. По принцип, аз съм се влюбила в една бежева количка. Много красива. Наистина тя е първата, която ми привлече вниманието и онлайн. Сега на живо, като я видях, още повече се влюбих. Адски, дизайнерски направена, наистина. Но така имам леки притеснения за това бежево. Много е светло. То върви към бяло направо. И си мисля, че освен, че не е най-универсалният цвят, то и неизбежно ще се нацапа и така по-скоро ще изглежда по-износен, отколкото ако си взема някакъв тъмен модел. Затова май ще си взема сива количка. Тези дни ще е най-вероятно, така че когато я вземем и я сглобим вкъщи, тъй като предполагам известно време ще си стои в кашона, ще я снимам. Надявам се и да остана доволна и след време да споделя така наистина добри отзиви за нея, но на първо четене ми изглежда много обещаваща. Тъй като сравнително близо до този магазин Мое бебе слънчице е Мега Мол, до който аз в принцип нямам никаква работа, реших да дойда до тук, да видя аутлета, който е на Зара, номеро 1. И отделно, че трябва да взема няколко неща от аптека, от техномаркет и така лесно ще съчетая всичко. Отивам да свърша тези последни задачки, за да не се прибирам, да си почивам, тъй като тази вечер съм на опера. Има представление пред Александър Невски, което ще бъде нещо много интересно. Но задължително преди това трябва малко да си почина, понеже с бременността определено енергията ми е по-малко и имам нужда от повече почивка. Така, ходенето в мола не беше най-сполучливото.
В номеро уно си харесах горе-долу някакви неща. Взех си две, които ми се сториха интересни и много изгодни. Ризата, която сега ще ви покажа, беше 20 лева, а тя си е като връхно. А пък блузката, която си взех, беше 15. Така, да не съм капо, както се казва, си ги взех. И мисля, че наистина съм нещо малко по-интересно и различно. Нямаше в този мол нито Технополис, нито Техномаркет, няма и хубав супермаркет. Така че сега отивам до Фантастико, което е по път за вкъщи и ще видя дали въобще ще стигна до някакъв Техномаркет днес. Може да стане за по-късно, ако излизам, или за утре. Вкъщи съм вече и действително доста се уморих. Сега си сложих да хапна, тъй като реално обядът ми беше доста скромен. А пък, щом ще излизам вечерта, няма да мога да вечерям както и когато по принцип хапвам. Сега си направих една порция и след това ще полегна да дремна, за да събера сили за вечерта. Здравейте от събота. Този влог явно почти целият ще бъде в колата, но просто наистина тези дни обикалям по разни задачи и в колата ми е най-спокойно, поне за момента да снимам. В момента е 10:30 сутринта в събота, както казах, и сега съм на маникюр и педикюр. Реално съм от 11, доста подраних, тъй като тук ще стигнах, но не е проблем, тъй като ще си свърша малко работа в колата на телефона. Подпрях телефона. Сега съм на маникюр и педикюр. После ще ходя за малко до нашите. Те са близо до маникюра, до който ходя. И след това, след обед, ще ходим да взимаме бебешката количка. Избрах си наистина коя ще бъде. Може би вчера споменах всъщност, че главното ми чудене е между цветовете, дали да бъде бежова или сива, но реших, че ще вземем сивата, просто е по-практична и също е много красива. Така че това е вълнуващо. И така, реално излезнах в 10, даже малко по-рано и ще се прибера сигурно към 6, което отново е доста така динамичен ден за моето състояние в момента. Но мисля, че няма толкова да се изтоща, тъй като на маникюр и педикюра просто стоя на едно място, после съм на гости, където пак ще стоя на едно място и така. Сега минах и си взех едно кафенце, фрапе, разбира се, и ще ви снимам после ногтите ми. Сега ще ви ги покажа преди, за да ви покажа после след. Вчера операта, която беше пред Александър Невски, рилският пратеник, много ми хареса. Аз не знам с какви очаквания бях. Беше нещо ново и различно за мен, но като че ли не очаквах да ми допадне толкова. Всъщност беше много хубаво. Аз до сега не съм ходила никога на опера. Била съм на балет, на театър, всякакви такива неща, но на чиста опера не съм ходила. И си мислих, че това ще бъде нещо такова. Доколкото разбрах, не класическата опера, но беше наистина много впечатляващо, имайки предвид и локацията. Тя просто се е направена за тази постановка и ако до година пак го има, особено ако е пак на Александър Невски, препоръчвам с две ръце да отидете, защото самото преживяване е нещо много различно и запомнящо се. Включвам се вече от понеделник. Мислех вчера да приключа още влога, но снимах едно видео, в което реших да споделя малко повече информация за количката, тъй като мисля, че може да е полезно за някого, но се получава просто много информация и видеото ще стане 100 часа. Затова ще оставя повечето детайли за някое друго видео, което си изцяло на тематика бебешки неща и бебешки покупки. Сега приключвам видеото.
Надявам се влогът да е бил, що го да е интересен, да е бил приятен за гледане и ще се радвам да харесате това видео, да ме последвате, ако мислите, че ще ви е интересно съдържанието, което ще качвам те първа. И благодаря на тези от вас, които са останали до тук.